И здравейте, приятели, в днешния епизод на Туторче се пи! Малко така с гърмеж от Крипър започваме. С мен по Дискорд си говорим с създателите. Един от тях е Емо. Емо, може да се представиш. Като цяло Емо може да ви разкаже за правилата за сървъра, защото естествено трябва да има правила в сървъра. Така Емо. Също така и Крис е тук. Крис, може да им кажеш на хората за правилата? Ами, едни от главните правила в този сървър е без грифене, без ползване на X-Ray, единственото позволено е Fulbright, като краденето, грифенето на сгради и ползването на други са строго забранени. Ако сте редовни и помагате за билдове, може да получавате някакви награди, ако партиципействате в билдването на разни постройки. Да. И в днешния епизод ще строиме банката. Ще построиме банка. Той Емоста в момента не може да говорите, че да не задавам много въпроси към него, защото в момента мисля, че не може да говори. Да. Ако искате да влезете в сървъра, ще остава линк долу в описанието за Discord, даже в YouTube канала ми ще сложа линк. Влизайте и там ще ви обяснят и другите правила. Защото правилата са доста, няма как за един епизод да се кажат всички правила. Но най-важните правила се казаха. Хора, да знаете, че ако това видео е над 10 минути, не мога да го кача, защото естествено има проблем. Имам 24 минутно видео, което ще се опитам днес да го кача. Ще се регистрирам в там YouTube Studios. И те. Също така, Крис, аз вече почнах да се бъркам. Крис може ли да каже за сега колко човека сме в Дискорда? За сега в момента сме, сега ще ти кажа точната бройка, нека само да проверя. За сега сме към 6 човека. Да, 6 човека. И ако някой от вас е влезъл в Дискорда, моля пращайте Дискорда на ваши приятели, за да може да стане най-известия Туторче SCP сезон 2. Сезон 1 мина доста добре с доста хора, май беше, не помня вече. Да. Като сега викайте приятели, да играете, да цъкате за забавление, но правилата все пак ще направим и такъв канал за правила, за Дискорд правилата и за Майнкрафт правилата. Забелязал съм, че повечето видеа, които съм качвал от предишния ми акаунт, там с 100 абоната на Майнкрафт, всеки път питат защо има правила. Правилата са важни, защото ако няма правила един Майнкрафт сервер, хората ще си правят каквото си искат. Затова има правила. Тъй, че тези въпроси малко така странни. Защото понякога ни стават гафове със самия сървър и ако случайно, защото понякога спираме сървъра за профилактика, ако случайно нещо ви изчезне от инвентара, казвайте, ние ще ви го върнем. Ако случайно някой грифи сървъра по някакъв начин или каква, те хубаво да се докладват до админите, за да може да поемат някакви... Цяло аз съм един от админите тук, т.е. да ми кажете на мен, аз ще го банна или ще кажа на самия управител, оператор на самия сървър, който май беше Емо или Крис. Двамата. Но като цяло правилата са важни.
Ако искате да участвате в сезон 3 на The Torch SMP, пишете в видеото Коментарите са юзернеймовете. изключили поради авторски права, извинявам се за това. Просто джойнете в Дискорда. Джойнете Дискорда и най-важното е, че трябва да сте от T-Launcher, сървърите са кракнати, просто това е. Няма смисъл. И ако искате да бъдете от Fast Client, аз мога да ви помогна за Fast Client. Тъй, че... Сега ще питате защо строиш банка и какви са тези сгради. Извън кадър построихме всичко, за да може първото видео да ви се види, че сме се развили. Тъй, че питайте защо. Също така ще бъде слайдтист сервера. Да. Да не рискуваме все пак с някои хора. Напълно забранено е да се влизат от други профили, без дори да е вашия профил. И ако играе някой друг човек, просто казвате, че ще играе, примерно ако имате брат и сестра, че ще играят. Защото по този начин те ако направят нещо, вие ще бъдете баннати. За това си казвам. При нарушение на правилата ще има наказание от затвор до бан, като банът е най-суровото, а затвор е едно от най-леките. Зависи от проблема, който сте направили, вашата присъда ще бъде обсъдена от админите на сървъра, като тя може да варира от 10 минути в реалния живот до 1 ден, а бана може да се осигури при докладване. Ако някой човека ви докладва, че сте направили нещо на сървъра, админите ще обсъдят и евентуално ще вземат мерки за вашето банване. Да, и също последвайте акаунта на Loz в Sigma Mod в TikTok, за да се разширява повече нашето комьюнити. Да се разширя нашето комьюнити, също така, ако докладвате някой, може да ви се даде някоя награда за докладването. Да, така помага. Също така, ако искате по-дълги видеа, лайкнете този видеоклип. Ако съберем... Колко лайка да събера този видеоклип, а? Аре, 100, да започнем с по-малка скала. 100 лайка! Или 50. Дай, ако съберем 40 лайка на това видео, ще го пуснем, като свърши този сезон, защото този сезон ще свърши лятото, по принцип. Сезон ще свърши 20 юни и да се надяваме, че на 24 юни ще направим сезон 3 на The Torch SMP. Ако искате да си подсигурите вашето място като първите играчи влезнали в The Torch сезон 3, се абонирайте за канала и пишете вашия юзернейм. Евентуално при друг клип. Като влезете в Дискорда, ще пишете. Да. Всички... искаш да видя. Лайкнете, лайк, сабскрайб и тъй. За да стане, банка сега направя тази стена на банката и ще спирам видеото. Може да е кратко, извинявам се, пак казва и той Крис може да потвърди, защото и с неговия номер пробвахме. Няма как да качвам повече от 15 минути. Тъй, че, приятели, 9 минути за жалост, сега ще... И това ще бъде края на видеото. Извинявам се, мога да качвам повече от 10 минутно видео. Тъй, че бай-бай, до следващия път. И Крис може да ви каже чао. Скоро манячета, чакаме ви да влезете в Дискорда и да се позабавляваме в вече третия сезон. И днес ще има стрим в Кик, тъй че очаквайте.